И какво става, хора? Съм Extreme Games Pro Tower и днес играем на Happy Wheels левел на рандом левели от този месец. По рейтинг играем, може и по play count, аре. И нека да започваме. Първия левел, мачете Throwing 2. И добре, нека да обясня само, че първи епизод на Happy Wheels ще бъде в дескрипшена на видеото. И добре. Да си изиграем нивото. Не ме оцели, но не оцелих и него. Така че... Да, дядото извика. И ми се забучи меча в гърба. Викай. Пак няма стане. Ако го забуча на тоя, нищо не стане. На той. Да, той ще извика. Пам! Добре, спечелихме. Зомби Апокалипсис 2. Пак. Само двойки на. Умре, умре. Какви ги говорите, бе? Чувате ли? Ох, мане. Още 8 минути ще бъдем заедно. Мисля да правя клипа до 10 минути. Така че, нали, няма ги карам така. Аре, jump here to start, готово. Атака. О, чакай. Какво? Какво трябваше да бъде това се? Вау! И... разбрах какво трябва да стане. Ама не знам дали ще мога. Не, няма мога! Добре, това левел ми омръзна, няма го играя. Направо минавам към следващите Rope Swing, аре. Да подцъкаме Rope Swing. Какво? Чакайте, че ми се появи. Сори за това, появи ми се Windows. Аре. Моля да... Добре, заседнах. Много хубаво. Трябва да се сменя героя. Добре, айде. Сменяме го. Парай. Хоп. Добре, хвана се. Айде. Парай. Така. Да започваме нататък. Пада. Готово. Така. Някакви звукови ефекти явно няма да има. Или каквото и да е. Сега има, да. Добре. След като го свърша това клипче, нали, може би ще започвам другото на Garry's Mod, примерно, или на Team Fortress, или на Tori Bash. Или може и да не го започна, искам, или на Коза Симулатор. Нали, ще снимам вече по-често за вас, за, нали, за лайкове, за коментари, за такива работи и за абонати, нали. Искам и ще направя, вместо да направя да почвам следващия клип, ще видя колко хора гледат клиповете ми и ще чакам
коментар от тях, или от който, или там от другите хора. Въобще, който ме гледа, ще чакам коментар на коя игра да снимам, защото и аз искам да имам вече коментари на клиповете, лайкове и такива работи. Сори, ама, нали. Ако нещо съм в такова, да съм в видео, сори. Но и аз все пак, както и да е, нека да играем. Това беше много трудно. Готово. Така, зомби апокалипсис с ними се играе пак. Да видим тези Impossible нива. Штрак. Уау. Опа, скок. Тапаку. Вау. Да, наистина май е Impossible това нещо. Да, гледай от всяка хама. Вижте, ще да се забуча за земята. Да. Аз щях да го мина, ако не си бях сложил главата там. О, оживах! Не е Impossible, минахме го за 7 секунди. Slam Dunk. Фикс. Опа! Салто! То! Това беше много як гол, бе. Аре. Да, и главата. Поне успяхме. Kill him now. Добре. Не, дръж. Умре. Умре. Как ще влачиш детето, е гадняр? Опа, детето го огръмна. Да, се самоубих. Сори, детенце, айде, умре. Опа, сори, детенце. Сори. Искам да го целя. Той е с сетъра. Не. Искам да го целя. По него набих. 9 харт. Айде. Давай. Колко? Да. Да. Ха! Да. Нищо не направих. Да. Що не? Да. Добре, бе. Да, ние се спукахме тука. Както и да е. Това наистина е невъзможно. Slow Motion Dinosaur 2. И аз бе. Да. Ооо. Нави масата. Ям. Тай по-надолу. Dead Ball Madness. Някое яко ниво, нали? За последен миг тука. Айде, бам. Dead Ball. Бам. Няма да си изядеш динята. Добре, това го минахме. Да е още едно последно ниво, да Gravity War. Да го видим това. Да Gravity War. Какво? Добре. Успях! Добре хора, май това ще е за този клип.
Харесайте клипа, коментирайте го и ако искате още се абонирайте, нали, ако ви харесват клиповете и ако искате още, разбира се, от мен. И добре, това е всичко. Довиждане и очаквайте следващия клип много скоро.